Здравейте, пичове и пичка, аз съм Краши. Продължаваме тук, откъдето спряхме на Oblivion. Part 9 някъде, мисля. Чакай малко само да... Чакай! Братвичка. Бях се затъжил доста на играта. Затова мислех да я разтъкам и тук имаме нова мисия. Сега да разбира колко не тръснили поме. Бати, ти не можа ли да изкараш по-далеч? Добре тръгна, явно, защото сега ще мога да километри. Да преминаваме. Една там. Камите нещо. Мраза като е нож за това да става ден. Иначе така е най-добре като съм смирил оръжа. Къде това е? Най-добре е тук ще се прибера. Там се прибера, за да пак с надеждата да стане по-светло. Така? Бях се затъжил за играта. Здравейте. Влизаме тука. Добре, няма да спустохме той така в тази ден. Тръм. За шифта с втора разбраха не се гледа. Трябва да взема компютър. Направим. Става. Чакай, че аз съм си. Как ще съм забравил да компютъра? Ето го. Риски гороти. Ето го, аз се отивам с и то чакайте малко. Ето тук сега ще телепортираме до една къща. Вас е позната от един епизод, сега ще видите. Може да чука малко и ще видите. Я слушаю тебя, гражданин. О, да. Как ничего. Как это? Трябва да направил. Тука. Нали показано тука? Трябва да я затмием. О, привет! О, влезах някъде. О, 9 божеств! Разве женщина не имеет права остаться одна? Покинь меня! Я кара... Добре. Оставь меня в покое! Прошу прощения, я Ирлав Джарол, исследователь университета волшебства. Моя специализация — Айлейды. Имперский дворец был построен Айлейдами. Башня белого золота. Так его называли в среднюю меритическую эру, когда Тамриэлем правили Альдмеры. Имперский... Добре. Дела в гильдии пошли по-другому с тех пор, как архимагом стал Травен. Порядка стало больше, но обстановка какая-то напряженная. Добре. Прощай.
Ганнибал Травен, архимаг гильдии магов. Добро пожаловать в университет волшебства. До того, как во второй эре был основан университет волшебства, кристаллическая башня на острове Сомерсет была источником всех магических знаний. С тех пор имперский город стал главным исследовательским центром для магов Темриэля. Говорят, что Алинор на острове Сомерсет еще прекраснее. Мне не удалось там побывать, так что приходится мне продолжать восхищаться имперским городом. Някакви магически там До свидания. Бил уж произверен то имперский город или там. Я предупреждаю тебя, убирайся, или я позову стражу. Бегам. Приветствую тебя. Это сама. Убираю я. Я этого не буду. Приветствую тебя. Привет. Привет. Так, привет. Значит, тенком странно-то врата, надеюсь, что как-нибудь скажу на лицо. Что-то, блин, не странно. И пять, не всяко. Трекной ко мне. Варки. Так вот, всякие случаи. Аз курсера про... Купра. Дай-ка распределим. Че, ако ние там вече не знам какво ще правя тази къща. Честно остава там с тази клона. Кончи я клона! Еба! Я слушаю тебя, гражданин. Гражданин! Я слушал тебя, гражданин. Чай. Нет. Короче, это странная вера. Потом там переход по ключ. Можно поплакать на Far Cry? Кон штрафился, раскарвал пересек пути, зато кон, а погли Кариме бил коня. Ты серьезно ли это? Чисто пошло. Как ж пошло. Да, наверное, кто выгодный. Понял. Бахтияр, я было толком. Давай, дай по-бързо, че като гледам си доста бавен. Аз съм по-бърз. Ако оставя кончето, кой ще стане? Кона! Аз вече направо не мога да говоря бързо. Добре, ние ще бъбва и не мога да вървя това. Ай! Сега не се бъбва. Побърз се!
Аре бе, сега се потапя под вода, ще аз мачкам да бъде. Ако трябва да се скачаш. Не се потапяй, ти казах бе. Ти тъпли си или дай. Тук минавам край този ред. Много. Дай съм само ще малко. Колко време избрах много. Но... Само завърнах се. Чая малко искам да се следя. Добре. Няма нищо. Трябва да го минам. Сега малко ще го приближа героя. Може даже и така да ми така обичам който ме. Не, Third person ли беше как се мъртва? Майчна. Няма, да, на first person май се мъртва. Само много тогава стоиш. Чакай, какво е това? Чакай малко бе! Към какво се приближаваме? Към нещо и друго се приближаваме. Тук съм сигурен, че ще има вълк. Виждате го. Нека се бахтим. Лай. Аре, тук е! Аре! Хоп! Бахти силня! Признавам, беше силен. Ето гледам. Падна. Продължаваме към мисията. Чай малко! Кой е това? Кой означава уров? Едно. Омага. Барбари едно дълго пътешествие. Оле, вот. Това е нича. Ти нема, пух! Да е някакъв. Пасти. Странно. О, почти ще стигнахме, това е добре. Какво е? Там трябва да сложа някаква... Не знам къде ми отидоха ти броните. Тя съм... Ето гледайте, нямам... Тук някаква функция. Няма ги. Нали уж взимах, като бях в пещерата едни и такива неща. Добре, не мога. Така че ще се бъркам с клипа и така не смисля. Пак малко ми лаги ще се. Бях свърл едно нещо и забравя да го свърл.
Ела, не сакри там, влизам. Ай. Ти, присуда. Дори вече си струших мишката. Хора. Чакай да време. Помога. Денег. Нямам достатъчно магия. Край нещо продължаваме. Прибирам. Не сакри мишката ми. Умри. Бухта. Чай, малко е. Да се направим тук едно съхранение, че и това не се им хареса. Хубаво е. Сега ще една магия искам къде ме... Защото усещам, че тази ми се стане нещо гадно хора. Чакай да върна смедницата. И да, пък смедницата хора. Добре. То сестра, къде е планина? Не знам как се казва това. Нашето голямо приключение. Всъщност с моето голямо приключение. Не знам как да го. Бянка. Добре, кажи ми сега, пак почвам лайни. Заради пак такова. За това се говоря. И това вече чула. Тук ли трябва да вървам с бялото? Там се кри мишко. Не. Каква мишка е това е, ама бе? Черпахме енергията. Добре. Сега? Коста тук е, хора. Къде? Там трябва да се върви. Накъде? Не е тук това. Мога! Ще го пусна да вървя по мъченето вече. Ръката ме заболя. Не го подминава, чакай много. Не, ту. Така. Там се е сега. Как някъде? Тук не трябва да взема. Но и това растение трябва да направи. Трябва да се направи тук, бе! Не знам хората, не знам как да разкарвам. Точно до това съм. Точно!
Равно что тарифика. Вот зора... Мисля да отиде тук. Много. Така. Конс, не е тук. Всъщност някакъв друг конс. Не знам дали е мой. Но е тук. Имаме си кончат нужда. Слизаме... Ооо, виж някакво подземие е яко. Дали да слезнате до... Това ще бъде брутално да слезна да... Аз хем да веря кой има яйци, хем да веря... Нужен! Ключ, бахти! Чай, има ли толкова да видим? Фак, няма толкова. Железо. Как не может? Даже шаман се пати просто. Как не може да се влезне? Аре, искам толкова да видя, Добре, мисля малко иска да се поразходим и да свърша епизода и след това пак ще да видим и натам това е халата. Къде вървим в момента? Къде мислим на това? Вървим на кука, добре, значи да се къдем на там. Аз няма да идем на там. Няма да идем на кука. Дай, конче, дай! Уха, като не го бях видял. Да, видиме. Какъв си ти, бе? Ба, брат! Братчере! Бегай! Бе, колкото ми го подгориха фак, грозници. Трябва да спечеля. Давай так там. Ура! Ура! Гликите са така нападна. Ничтожество! Аре! Ей. Ба, как изчезна. Бе, къде му ти е? Кончите! Няма да вършвам епизода в този момент. Ще се намеря кончите и тогава ще го завърша епизода. Тук да няма кончето. Къде му ти е кончето? Бягаме от тия много сега. Не знам да изчезна. Върни. Ама трябва да намеря кончето. Така трябва да се иска. Пак да купам аз тука, бе! Къде ли са ходяването? Давай. Беше брутално. Шит. Как? Така не знае какво стана. Добре. Не съм се малко. Аз ще се разпълня. Добре, мисля тук да...
Чакайте малко първо. Ако друг път ще минам. Чакай малко. Аз тук не искам да влизам, защото си знаете, че има проблем. Добре, искам тук да завърша епизода. Това беше всичко, не бъдем дайте го, за клипа, лайкнете го и чао!